всички следим това, което се случва в Париж и имаме наистина оптимистични очаквания за финалът на преговорите, които отнеха доста месеци. Бяха доста тежки и доста драматични. Към настоящият момент 180 държави вече са заявили ангажиментът си да дадат своят собствен национален принос за това да не се допусне изменение на климата и глобално затопляне с повече от 2 градуса. Очакваме заключителната част на конференцията и благодарим на всички, които дават своят принос, които полагат усилия, не само политическите лица, не само преговарящите държавни глави и членове на делегации, но цялата общественост да се вълнува, да работи в посока намаляване на вредните въздействия от изменението на климата. Ние сме подготвили кратка презентация, в която искам да ви разкажа какво е направено до тук, какво замисляме, какви са анализите, какви са фактите. Знаете, че беше приет Законът за ограничаване на изменението на климата през 2013 година. Това е рамковият документ, който регламентира обществените взаимоотношения, свързани с политиката по изменение на климата. България активно участва в всички формати на ниво Европейски съюз. България активно участва и в схемата за Европейската тръжна платформа за продажба на квоти. Само през 2015 година приходите на държавата ни от проведените търгове възлизат на над 220 милиона лева. А приходите от авиационните квоти възлизат на 1 милион и 700 хиляди лева. Това е допълнителен ресурс, който държавата може да ползва отново, за да реализира политики, свързани с ограничаване на въздействията от изменението на климата. България работи по третият национален план за действие по изменение на климата и вече публикувахме първият отчет. Той е на страницата на Министерството на околната среда и водите и резултатите показват, че ангажиментите се изпълняват в срок. Анализът и оценката на риска и уязвимостта на секторите в българската икономика е основополагащия документ, на базата на който ще бъде разработена Националната стратегия за адаптация на климата. Това е документ, който беше публикуван през 2014 година и дава информация за състоянието към момента, както и прогнози за развитие на икономиката. Какво постигнахме? Можем да отчетем резултатите, които са валидирани с докладът на Европейската агенция по околна среда, които показват, че България е една от 13-те държави членки на Европейския съюз, която съгласно резултатите, докладвани към края на 2013 година, изпълнява целите от пакета Климат енергетика 2020 година. Какво сме постигнали? С около 6000 гигатона еквивалент въглероден двуокис, ние сме под позволените тавани на количества емисии парникови газове за секторите извън Европейската схема за търговия с емисии. България към настоящият момент има 19% дял на възобновяемите енергийни източници спрямо брутното енергийно потребление, като целта, която е заложена като национален принос е 16% до 2020 година. Освен това, към настоящият момент 5,63% е делът на биогоривата в крайното потребление на енергия в сектор транспорт. Какво предстои? Предстои работа не само в формата на конференцията, която се провежда в Париж. Предстои много работа по усъвършенстване и развитие на европейското законодателство. Знаете, че март месец бяха приети решения на Съвета на министрите по околна среда към Европейския съюз,
съгласно които Европейският съюз, държавите членки, се ангажираха с амбициозни цели. Амбициозните цели имат не само срок до 2030 година, където валидни ще бъдат процентите 40, 27 и 27, съответно за намаление на емисиите на парникови газове в сравнение с прединдустриалните години, обвързващата цел за възобновяеми енергийни източници, индикативна цел за енергийна ефективност, но и дългосрочни цели. И дългосрочните цели, съгласно общите решения, са стремеж към постигане на редуциране на емисиите на парникови газове с 50% до 2050 година и съответно приближаване до нулевите нива в края на века. Предстои ревизиране на директивата за европейската схема за търговия с емисии, което всъщност ще даде вече и индивидуалните цели на държавите членки. Работим и по подготовката на националната стратегия за адаптация. Безспорно, въпросите, които обсъждаме, са свързани с научните изследвания. Научните изследвания, които бяха направени за България, показват, че действително има промени в климата. Това е валидно не само за България, това е валидно не само за Европа, но и за целият свят. Какво е положението в България? Съгласно анализите на учените за периода от последните две десетилетия, има отчетено повишение на средногодишната температура с 1,3 градуса Целзий. Въздействието на тези промени е всъщност видно, имайки предвид удължаване на наблюдаваното удължаване на периодите на засушаване, съответно намаляването на общото количество валежи за страната на целогодишна база и в същото време увеличаването на интензитета на валежите. Това е фактор за повишен риск от наводнения, грамотевични бури и свързаните с тях други подобни природни бедствия, за което ние трябва да бъдем готови и да полагаме усилия за адаптация и за превенция. Анализът на уязвимостта на секторите от българската икономика показа, че България е сравнително стабилна. Повечето от секторите са определени като умерено устойчиви. Що се отнася до водите, статистическите данни показват подобрение през последните години в физико-химичното състояние на водите. Нараства делът на пречистените отпадъчни води, нараства делът на селищата, които имат адекватни системи за водоснабдяване и пречистване. Остава рискът от засушаване, респективно от наличие на достатъчно дебит, поради очакваното по-малко количество валежи след повишаването на температурата. Но България, за радост, не може да бъде наречена държава в воден стрес, за разлика от други държави в по-южните части на света. Климатичните промени могат да оказват въздействие и върху биологичните видове. Въздействието върху биоразнообразието също беше предмет на изследвания и анализи от учените. Очакваните въздействия за екосистемите с ниска степен на чувствителност за периода 2016-2035 година показват, че няма да настъпят съществени промени в капацитета за осигуряване на екосистемни услуги. Най-силно въздействани, най-силно чувствителни са екосистемите на вътрешните влажни зони и храстовите екосистеми. Според нас, справянето с основната заплаха за бъдещето на екосистемите и биоразнообразието
е разработването на адекватни стратегии за адаптация на природните системи и опазване на биологичното разнообразие, нещо, което е наша обща грижа. Що се отнася до градската среда, анализът показва, че градската среда е изключително устойчива към очакваните въздействия в периода 2035 до 2035 година, тъй като до този период за България не се очакват драстични промени в климатичните условия, което от своя страна няма да повлияе съществено върху параметрите на сектора. Промените, които се очакват, трябва да бъдат наблюдавани и отразявани в политиките по градско планиране и по изграждане на градската инфраструктура, съответно подобряване на градската среда. Що се отнася до туризмът, като сектор, много важен, приоритетен за българската икономика, анализът на уязвимостта показва, че туризмът в България е определен като умерено устойчив на климатичните промени. Климатичните промени биха създали предпоставки за удължаване на летния туристически сезон, първоначално в посока пролет и вследствие посока на есенните месеци, поради промените в температурите. Затова смятаме, че много важна и приоритетна възможност за България е развитието на алтернативните целогодишни видове туризъм. Това са видовете туризъм като познавателен, религиозен, маршрутен, кулинарен, винен, балнеоложки, спа, културен. Всичко това дава възможност не само за развитието на малкия и средния бизнес, дава възможност за поддържане на по-дълга заетост на настанителната база в България, дава възможност за създаването на нови работни места и за осигуряването на целогодишна заетост на хората, които са заети в този сектор. Завършвам с друга част от нашата политика, която е свързана с програмирането на оперативните програми и изпълнението на оперативните програми. Много важен елемент от европейската политика и от националната политика е съблюдаването на изискването, изричното изискване в общият финансов регламент. 20% от средствата, които се заделят по линия на еврофондовете, да бъдат насочени към мерки и реализиране на проекти, които имат пряко отношение към изпълнението на политиките, свързани с ограничаване на изменението на климата. В този смисъл Министерството на околната среда и водите разработи насоките за интегриране на политиките по опазване на околната среда и изменение на климата в фазата на разработване на оперативните програми, които бяха ползвани от всички управляващи органи и бяха част от изискванията в фазата на изготвянето на програмите и последващото им одобрение. Това бяха и жалоните, които бяха положени, така да кажа, за да работим и последващия документ, насоките за интегриране на тези политики в фазата на изпълнение на оперативните програми. И с помощта на гражданският сектор, на неправителствените организации, на учените, на другите ведомства, ние работихме по създаването на тези насоки, които бяха предмет и на обществено обсъждане. Благодаря за всички коментари, които бяха представени и предложения. Предстои приемането на този документ от Министерски съвет, за да бъде съблюдаван той, да бъдат съблюдавани целите му в хода на изпълнение на оперативните програми, т.е. пряко да бъдат залагани критерии и изисквания към проектите, които се изпълняват по програмите, свързани с политиката по изменение на климата.